Когато някой изказва негативно мнение за вас, когато ви обижда, дори това да е ваш роднина или ваш приятел, дори да е човек, който познавате или току-що сте се запознали с него, или изобщо не ви познава, вие не се обиждайте, защото човека изказва мнение. Това е неговото мнение или нейното мнение за самия себе си. Обикновено, когато човек съжалява за нещо, обикновено, когато не се чувства удовлетворен, той е готов да оплюва всички останали, които правят това, което той не се осмилява да направи. Вие какво искате да постигнете в живота си? Какво искате да изживеете? Какво е онова нещо, което ви тормози и не ви дава смисъл, не ви дава покой, докато не извършите малките крачки ежедневно? Кое е нещото, което ви зарежда през деня? Кое е нещото, което ви кара да ставате и да се борите с ежедневието си, да се наслаждавате на деня и да предприемате всички действия, които искате и предприемате? Средоточете се във вас и във вашите знания, вашите умения и вашите желания, в вашата амбиция. Без значение хората какво говорят за вас. Имаше случай, когато една позната сподели в медийното пространство, че нейна най-добра приятелка започнала да я оплюва за това, че момичето, жената, се снима прекалено много. Твърде вероятно е тази жена да проявява ревност и завист, защото в начина си на мислене тази нейна приятелка не си позволява да направи това, което нейната приятелка си позволява. Много е лесно да се критикува, много е лесно да се сочи недостатъка в човека, а всъщност ние какво искаме? Имаме ли интересен живот, за да се средоточим в този живот, или оплюваме хората и това е наше забавление? Когато имаме малоценност и не сме щастливи, когато изпитваме страх да поемем отговорност за своите действия, когато имаме мързел и не желаем да предприемем конкретните действия, защото се страхуваме да не се провалим, а същевременно виждаме други как го правят, понякога изпадаме в такъв защитен механизъм, в който ние оплюваме хората. Така че не се сърдете, когато някой ви обижда, защото твърде вероятно той или тя да проектират себе си чрез вас. Правете това, което искате и това, което ви доставя удоволствие, без значение вашите приятели, вашите роднини и вашите най-близки дали ще ви подкрепят. Човек, когато говори и ви обижда, той говори за себе си. Повдигнете си бърдичката, уверете се в това, че изживявате най-хубавия си стремителен ден, заредете се с положителна енергия и действайте. Действайте смело, защото вие можете. Без значение хората какво говорят за вас. Хората винаги ще говорят и ще ви оплюват, когато не могат да ви достигнат. И не е важно какво другия ще каже, защото това е мнението на другия. А какво е вашето мнение за вас? Вие осмелявате ли се да направите това, което искате да направите? И какво правите по въпроса? До нови срещи!